Дипломира се най-големият випуск лекари от четвърт век насам. Рекорден брой бъдещи медици не само положиха хипократовата клетва, но и дадоха заявка, че ще останат да лекуват България. Марина Малашева разказва. Пред своите учители и пред погледа на най-близките си, новото поколение медици положи хипократовата клетва. Випуск 2017 е най-големият от 20 години насам. От 402 абсолвенти, 3 завършват с пълно отличие. Завършилите 6-годишното си обучение само с шестици получиха приза Златен Хипократ. Сред пълните отличници е доктор Кристина Чулакова. Пожелавам на всичките си колеги да бъдат най-вече добри лекари, било то Златни Хипократи или не, защото това е най-важното. И ако през последните години близо 80% от абсолвентите на медицинския факултет в София възнамеряваха да заминат в чужбина, то сега плановете са други. За първи път над 50% от завършващите лекари декларират желанието си да останат, да работят, да специализират и да творят в България. Изплези езичето напред и кажи широко: ааа, силно. Да лекува в родината си мечта и доктор Чулакова. Доброволка е в педиатрията на Александровската болница от години, но се надява, че скоро ще специализира тук. Ако не успея тук да постигна желаното от мен в Александровска болница, определено ще помисля и за чужбина. Бъдещето и в клиниката е под въпрос заради наредбата за придобиване на специалност. Тя изисква не само да се обяви свободно място за специализант, но и ръководството на болницата да одобри кандидата, въпреки че е носител на Златен Хипократ. Иска ми се да остане тук, иска ми се да работи тук. Надявам се любовта към България и към децата все пак да я задържи. Младата лекарка иска да се грижи за здравето на най-малките, независимо, че понякога те изискват много повече. Те са по-страхливи, по-трудно се доверяват. И все пак, в която и точка на планетата да стане педиатър, обещава, че ще се върне тук. За да осигурим едно по-добро бъдеще за българските деца, защото те го заслужават. За новините на Нова, Марина Малашева.